Заминаваш за чужбина с надеждата за по-добър живот. Пристигаш с празни джобове. Трябва да си намериш квартира. Трябва да я предплатиш. В най-добрия случай ти трябват минимум 3 предплати. Ако е по-евтинка от под 500 евро, да кажем 1500 евро. Веднага. Ако намериш от кой да заемнеш, след това, разбира се, трябва да ги върнеш. Оттам се регистрираш и ти пристига първото писмо, без да имаш телевизор, без да имаш мебели, една празна квартира, която трябва сам да си обзавеждаш, как никой не го интересува. АРД, ЗДФ. Нямам телевизор, не искам да гледам, трябва да плащаш месечно, макар и сумата да е малка. Следващата стъпка, как да си намериш мебели? Добре, че изхвърлят по улицата, за да може евентуално да си пребереш някоя мебел доста добре употребена, за да не даваш пари и за мебели. При което трябва да си направиш и банково конто, за да може като се подпишеш навсякъде без да ти преведат, на точната дата да ти дърпат парите. А заплатата, нея ще я получаваш пък със закъснение. Ако не дай си Боже кажеш и че си вярваш, ще ти спират и данък църква. Ако евентуално не си омъжен, ще имаш и регенски данък, което за мен изобщо не е стимулация за такива като мен, които не са семейни, да сключат брак. Тоест, ако си сам, потъвай още повече, вместо да изплуваш. Какъв е смисъл да си в чужбина? Никакъв.